Здравейте! С това видео ще ви представя плагина на MrežaNet за интеграция на WooCommerce електронни магазини с продуктовия фид на Valley Computers. С WooCommerce Valley Computers интеграционен плагин вие ще осигурите ефективна и автоматизирана интеграция между вашия WooCommerce онлайн магазин и компютърната фирма Valley, постигайки по-добра ефективност и точност в управлението на вашите продукти. Ключовите функции на плагина са: автоматично качване на продуктите, автоматично добавяне на продуктите от продуктовия фид на Valley във вашия електронен магазин, включително заглавия на продуктите, описание на продуктите, изображения, цена, стокова наличност, атрибути и термини. Мапинг на продуктовите категории от продуктовият фид към продуктовите категории в WooCommerce. Настройки за ценообразуване, тегло на продуктите и продуктов код SKU. Периодична актуализация на стоковите наличности и цени на вече качените продукти от фида. Линк към продуктовата страница на плагина ще намерите в описанието на видеото.